Може би ще пробвам този начин. Ето този елемент е отлепен. Следващия, ето той даже е готов отлепен. И този също. Много лесно се отлепиха и трите триъгълника. Бихте могли да сглобите пирамидата по най-различни начини. Както казах, това, за да може да бъде по-прецизна работата ви, трябва абсолютно еднакви да са по големина триъгълниците. Моите в случая не са, защото правих ги много набързо, нямах модел, по който да ги очертая, ги правих на око. Но мисля, че все пак ще илюстрира точно какво искам да ви покажа. Ето сега ще направим. Трябва ви малко Royal Icing, който да сложите по ръбовете. И съответно да залепите. Ето така. И по третата страна по абсолютно същия начин. Тези елементи са с по-широки линии, разбира се, и затова са доста по-стабилни от крехките с по-тънки. Сега след малко ще видим как се работи с по-тънките. И така, понеже единият ми триъгълник е малко по-голям от другия, просто няма в момента как да видите точно, но по принцип това би трябвало да се получи като елемент. Сега трябва да го оставим да изсъхне, за да може да стегне и става нещо като малка клетка, която бихте могли да сложите върху цвете или просто така върху тортата си, няма значение. Можете да запълните, разбира се, допълнително с още айсинг. Например, да направите някакъв мотив от външната страна. Ето по този начин. Ето е така. Не знам всъщност дали се вижда достатъчно добре. Ето това имам предвид. И така да преминем към отлепянето на пеперудата. Трябва да внимавате за малките елементи, които са отстрани, тъй като са доста тънки и много внимателно трябва да се работи. Ето, доста лесно се отлепи това крило. И следващото. Ето и то се отлепи. Дори се оказва, че една част от него не е много добре засъхнала отдолу. Надявам се все пак да мога да ви покажа как точно изглежда. И ето това е крилото на пеперудата. Начина, по който се сглобява, даже мисля в момента да го оставя просто на плота и евентуално да се върна към него след малко. Ще махна белият лист, за да може да виждате по-добре. И сега ще махна големият елемент, който, както обясних, Елена успя да пукне. Така че, мисля, не съм сигурна, но мисля, че би трябвало да се счупи като го вдигна. За мое очудване, въпреки че е пукнат елемента, ето вижте, тук са двете пукнатини, въпреки че е пукнат, остана цял и здрав. По този начин бихте могли да си направите и така наречения color. Сега ще махна белият лист и ще ви покажа как работим с пеперудата. За пеперудата ще ни трябва тяло, тъй като аз пропуснах да направя такова. Сега в момента ще импровизирам.
Бихте могли да направите рокцата отделно. Или може да ги направите заедно с тялото. Като начало бих искала да кажа, че по принцип трябва това да се направи отделно, в смисъл тялото да изсъхне отделно. Но тъй като в момента нямаме време да ви покажа точно това, ето по този начин притискате крилата и трябва да сложите пеперудата съответно в нещо, което да ги придържа настрани. Ето по този начин и така трябва да се остави да изсъхне. Книга би била най-удачна. Мисля сега да ви покажа точно това. Ето този много импровизиран начин измислих да сложа пеперудата. В общи линии трябва да бъде с наклон на крилата, какъвто искате да има след като бъде завършена. И по този начин я оставате да съхне. Аз бих казала поне 24 часа. Както забелязахте, особено течният айсинг, например този, който имахме на Color, голямата плоскост, която беше с Royal Icing, му отне повече от 48 часа да изсъхне и освен това от долната страна все още се усещаше, че има мокро на места. С това мисля да приключим тази серия филмчета. Надявам се да ви е било интересно и полезно.